мъжка, зная. Чуваш ли, аз съм края. Толкова добре разбирам. Искам с теб да се прибирам. Всяка вечер теб желая. Мисля си и те гадая. Мисля си за всяка дума, казана от тебе в ума. Мога всичко да предложа. Тръгнеш ли си, вадя ножа. Аз без теб така не мога. Как така с мен си строга? В сърцето рязко влизаш и с очите ми намигаш. Някак странно те обикнах. Любовта в мен проникна. Не съм нормален, мълката, а ти си огнена жена. Какво направи с моят свят? Превръщаш се в нежен цвят. Ръцете ти горя сега. Твори в мене онова. Разказа ми история, но вече ти си моята. Нещата се пресичат, влюбените се привличат. Мога ли да ти призная колко много те желая, колко много си мечтая. Искам ти да сложиш края, независимо от всичко. Как ме гледаш иронично, как за мен е нетипично. Ти, момиче, симпатично, справяш ли се да отлично. Всичко с теб е динамично, с мислите ми ти играеш. Колко си опасна, знаеш. Друга като тебе няма, готина и все за смяна. Градуса в мен надигаш и на пръсти се повдигаш. Вече сложи точка, зная, с мен добре дошла в рая.